разглеждаме първите продукти, които някога съм изработвала. Беше преди цели 3 години и стартираме с ето този балон, с който не знам какво съм си мислила. Цветята трябва да са в долната част, обаче очевидно аз тук все още не съм знаела как да го направя. Затова стъблото е останало доста по-високо и просто изглежда супер странно. Да не говорим, че хартията отдолу, да чувате музиката на играчките на бебето ми, защото не е подходящ, той е тип хартия за долна част. Тази кутия на пръв поглед уж не изглежда чак толкова зле, но ето този механизъм, който стои тук, по принцип го скривам с цветя. Мале, продължаваме с ужаса, който най-малко харесвам, а именно тази мини тортичка. Това е тази хартия, която съм сложила. Цветчетата така са сложени просто. Това към момента е най-слабото от всичко. Вижте сега на тази подаръчна кутия, този балон колко високо е сложен. Толкова високо, когато се сложи, просто не става стабилен. И отново тези панделки с текст. Секунда. Нека да се опитам да не съм толкова критична. Това е началото ми. Така, просто тук не съм сложила основа, която да придържа продуктите. При транспорт тази кутия би пристигнала разбъркана. Тая кутия беше за наш приятел. И тогава, между другото, когато публикувах тези клипове, много се ядосах на хората, които ми казваха, не слагам от тези найлонки, а да слагам целофанови пликчета и да ги вързам с панделка. Не приемах критика, но бяхте прави. Сега слагам целофанови пликчета, слагам панделки, нямаше да слагам тази хартия, която ми е доста излишно отстрани. Като за финал, нещо за абитуриентите, се вижда как нещата са сложени без особен смисъл, просто нахвърлени. При транспорт такъв вид подаръчна кутия и се разпаднала. И все пак това е началото ми. За 3 години толкова много неща са се променили, но всеки тръгва от някъде. Кажете ми сега в коментарите. Коя подаръчна кутия беше най-зле от всички, които видяхте в този клип.